хора! Нека снимам так. Какво има в чантата? Много е нашумяло сега и защо да се направя и аз. Това е моята чанта. Аксел от Манго. Голяма черна чанта с дръжка. Нека отваряме. Като днес аз още уча, т.е. учех и сега ходя на занимаване юни месец. И да. Нека отваряме. Първото, което виждам, е тази празна бутилка вода, която пълня. Така, виждам си една от любимите грибни с череп. Имам тетрадка с Walt Disney, Donald Duck и химикалка с кръжение на нея. Също нещо виждам за блудото слушалките ми. Не знам, тези мисля не са включени. Така, включваме ги. Включени. Така, също нещо е малкото ми писарче с лични принадлежности. Да, него ще разгледам след малко. Десер, който изглежда както знаете. Купих си го вчера, купих си го днес и си го обсъдих. Може да се помня вчера или не си го купих. И го купих един-два дни от Книгомания. Летни намаления и защото не прочитам. Следващото нещо, което виждам е кълъфа ми за очима. Ще ми на полароид. Очима. Така. Следващото нещо, което виждам е еластик за коса. Така, тук виждам чантата ми, портфейл, но чанта, защото путна ми с нашата чанта, просто ми изваждам, така да имам това вътре. Вътре имам ластик, други слушалки с кабел, клиническата ми книжка, визитки, лепенки и пари. Най-важно има вътре. Си имам калкулатор. Любимия ми гердан, не знам кой придам, ще дам. Да. Така, както виждах, накрая ще разгледаме на сестър. Не ме видите за едно нещо, аз съм маняк по плановете. Като разбрах, че една друга българска блогърка е маняк се. Разбрах, че не съм само аз този човек. Така, първото, което виждате, Essence Lip Gloss XX Shine червен. Lip Balm Passman Fruity H&M Lip Balm Lip Gloss Essence Glow перфектен родов цвят. Крем за увлажняване на ръце. Гребенче. Мара да ми се запуската. Лак за ногти да си ги поправя някой пръст, ако ми се развали. Нивея. Фрути Пъпис. Гонс от магазина за 1 лев. По всеки гон, който видам. Червило. Това е този цвят. Кожен цвят. Колор. Lip Balm Egg. Има ги и на EOS, но не ви ги препоръчвам. Alverde Lip Balm Gloss. Alverde. Тамен цветът е прозрачен. Просто тук е тамен. Не знам как се помисли. И мисля глас без капачка, но много хубаво увлажнява. Четка. Да си сресвам вещите. Така.
Лариса Фриш, липам, или колко липамове, така. Безцветна спирала на есен си купих. И да, горе-долу това беше от малкото ми десерче. Съответно, има малко неща в тази чанта. Сега. Тя все пак е пълна. Не знам как е пълна. Някак си е пълна. Не знам как. Да, 5-6 неща. Не пак пълна. Пълна проклятата чанта. Ако някой иска да пробва още такива тагове, мога да пробва всеки месец какво има в чанта ми. Всеки месец съм с различни чанта. И вътре има различни неща. Майка си бих повече неща и повече неща. Между другото, аз ходя из друга чанта, която в момента е празна. Това ми е раницата за училище на мъж, която в момента има тебешири. Големички тебешири. Имам съсовата. Имам блокче за рисуване. Чао, хора! Това беше от мен. Камерата ми изтрих къде трябва за това. И да, чао!